Значи в едно селско училище назначили нова учителка, една стара мома, и кмета един ден я извикал при него и я питал: бе, ти що не вземеш да се омъжиш за полицая? Той е стар ерген, верно малко е простоват, обаче е свестен човек. И взели се те учителката и полицая. В първата брачна нощ полицая казал: виж сега, на мен мама ми е казала, че преди вечера трябва да опъна жена си. Дошъл следващия ден, жената станала и решила да направи закуска и кафе. Полицаят пак казал: виж сега, на мен тати ми е казал, че преди закуска трябва да опъна жена си. За обяд баба му казала, че преди обяд трябва да опъне жена си, и така нататък и така нататък. И минават се няколко месеца и кмета решил да извика учителката при него, да я поразпита малко какво се случва, нали? Викнал и кажи: айде сега, разказвай, нали, как е семейният живот. Ох, абе, човека верно е простоват, обаче е от добро семейство.